God save the art. Господ да спаси изкуството. С такова мото екстравагантният творец Мира Бачварова представя ревю в комбинация с изложба в един бутиков хотел в София. Карина Караньотова разказва за тази нестихваща стихия. Много е смешно, обаче баща ми непрекъснато носеше някакви видеа, тогава имаше видеа на Джеймс Бонд. И аз седях в един футьол на 6 години и плетях едни неща. Гледах Джеймс Бонд. Значи, представете си колко абстрактно. Значи, някакво дете, което не се вижда от никъде, гледа Джеймс Бонд и се представя как е агент 007 и иска да му се случат някакви страшни екшени в живота и си плете. Тогава започна всичко, защото аз едновременно исках да правя странни действия в живота, т.е. да оцелявам от нищото, както Джеймс Бонд прави. Сега в момента язя кон, карам мотор, впускам се в приключения, а пък изкуството ми е тишината. Изкуството съм себе си, когато ми е духа и когато изразявам това, което чувствам навън към света. Лека му пръст, той беше изобретател, гениален наистина. Майка ми е писател, тя също за мен е гениална, невероятна книга написала. Баща ми ме гледаше много странно, между другото. Пак ли тази визия, какво е това? Майка ми на практика, дори когато развалях нейни облекла, за да направя рокерски костюми и някакви шантави неща, тя ме подкрепеше, не знае защо, винаги ме подкрепила. Просто аз следвам моята философия. В момента с тази изложба казвам God Save the Art, тъй както звучи God Save the Queen. За мен изкуството е кралицата на всяка една нация, на всеки един живот. Ние го твориме този живот, така че всичко около нас е творчество. И мисля, че това е първоисточника, енергията и Вселената. Всичко това е сътворението. И сега и изкуството ли си или кралицата? Всичко. Как подбираш екипа, с който работиш? Моделките също са доста уникални. Уникални модели, да. Всички са мои приятели и са с различни професии. Точно това ми харесва в тях, защото са изключително различни и всеки се изразява по различен начин. Hey, sunshine, so hard a day can be a... Слънце.